А ти нещо забелязваш ли или е така? Радвам се, че забелязвам на второто време. Ти сериозно ли питаш този въпрос? Пак ти погледа майна. Виж какъв е... Ти си Зинедин Зидан, чест ти казвам. Той каза Орхан Мората. Това е сина му. Отвърнахите с ефир. Той е тъкмо в ефир, на живо е. Добре, че не мога да зумвам, видиш, шахта е така тафана. Той па ще дойде сам. Да, като цяло. Нали па ще го снимам? Аз ще си бак, че това не мога да познаят. Давай, пак ще я. Имаш пас, пас имаш. Чакам да си говорят, само. Петя, викай вместо мен. Да викай, не знам, а после так се мога да приберам вместо мен. Сам, среда. Ако си плати. Той ми е приятел. Тук няма привилегии. Виж, колега. Здорово. Можешь,
Замръзнах тук, да го еба. Ясно!
Много бързо стана това. Ще мога поверим, че едно за синдзия. Деба, колко ми е студента го е. Ah?
Ah, der war so mehr schon mal. Yeah.
Не бе, добре бе. Да. Това са добре за два гола. Ще ли ще? И пак не стига. Над... Те са ритали днес. Ай, чао! Чао! Не, не, аз ако нещо ще звънна! Ай! Добре! Пока, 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 пока